днешния епизод на подкаста на Българската федерация по кънки разговаряме с Александра Фейгин, най-добрата наша фигуристка, за която този сезон беше много особен и много специален, но бе белязан от второто участие на зимни олимпийски игри. Здравей, Саша! Здрасти! За теб наистина този сезон беше много противоречив. Сякаш за първи път ти се случи да не успееш да се класираш за волна програма и на европейско, на олимпийски игри. Имаше разни неудачи на международни турнири, но в крайна сметка буквално избухна на световното първенство в Прага в самия край на сезона. Всички видяха щастието в очите ти. Какво си каза ти сама на себе си след края на това състезание? Наистина беше много труден сезон за мен, дори емоционално за всички тези загуби, които претърпях. И тази моя малка победа, че влезнах в финала на световното първенство, където в принцип е най-трудно да се влезне, наистина ми даде надежда, че не всичко е изгубено, че просто е такъв неудачен сезон. По-труден за мен, но в крайна сметка най-важното е, че не се предадох и че го завърших на хубава нотка. Как успя да преодолееш тази криза, която реално продължи няколко месеца и да се събереш точно за световното и какво ново научи за себе си от този сезон? Може би просто отидох без абсолютно никакви очаквания. По-скоро отидох да си покажа новата стара програма Списъкът на Шиндлер. Програма, която ми е една от най-любимите до сегашните ми програми. И смятам, че тя много ми помогна наистина отново да ми вдъхне желание да излезна на леда и да покажа чиста, кратка програма, с която съответно си спечелих и място за волната програма. Какво научи за себе си ново? Нов начин да се бориш, да преодоляваш? Може би по-новото е, че наистина претърпях доста неудачни изигравания за целия сезон. Обикновено ми се случва едно такова. Там през този сезон получих доста подред и просто се научих на по-голямо търпение и да имам повече сили да продължавам напред. Влизат в сила нови правила за следващия сезон, според които се намалява броя на скоковете във волната програма, както и на комбинациите. Как смяташ, че това ще се отрази не само психологически, а чисто технически в подхода към тренировки и състезания? Смятам, че една идея ще е по-лесно за абсолютно всеки един от нас, тъй като напрежението е голямо, като имаш 7 скока, които трябва да направиш. Сега ще са 6. Не знам дали е в плюс. В случая така моята конкуренция може да се обърка някъде и това да ми даде шанса да се издигна нагоре или пък обратното, така че нож с две острията. Ти самата в какво искаш да надграждаш за следващия сезон? Естествено искам да надграждам в техническата част, да си усложнявам програмите, тъй като играя едно и също нещо, вече не знам за коя поредна година, еднакъв контент. Иска ми се и се надявам някакси да го променя това нещо, но естествено това коства много тренировки и пак търпение. В фигурното парзане, особено при жените, не е рядкост проблема с теглото и с самодисциплината при момичетата. Много истории сме чували за хранителни проблеми, за психологически проблеми. Как ти самата през тези години си се справила, ако си имала подобни ситуации? Имала съм естествено период, в който бях понапълняла, след това пък рязко отслабнах и го поддържах това до първата си олимпиада доста ниско тегло, но честно казано не ми се отрази физически, но естествено след това по някаква причина може би получих и повече травми заради това, че бях доста слаба. Сега смятам, че съм намерила баланса, вече съм преминала периода, през който едно момиче израства в жена. Не е лесно, естествено, гледаш какви хубави и вкусни храни има около тебе, но това е точно дисциплината и трябва да знаеш защо се състезаваш и защо тренираш всеки ден и дали си струва всеки ден да се тъпчеш с нещо вредно, което после ще ти тежи.
самата ти споменаваш всеки ден, как се мотивираш на ежедневна база, особено с оглед, да кажем, и условията тук и това, че нямаш особено силна вътрешна конкуренция? Честно казвам, с годините ми става все по-трудно и по-трудно. Като малка не обръщах внимание на външните фактори, но сега като съм по-голяма, осъзнавам доста неща и съответно като ги осъзнаеш, по някаква причина ти пречат, защото ги мислиш. И естествено условията са най-голямата пречка за всеки един от нас. Това, че няма достатъчно парзалки, трябва да се делят ледовете, студа, поддържането на леда, което постоянно се променя и аз и всички останали не може да се нагодиме, защото всеки ден е различен. Ако поне имаме хубави условия, смятам, че поне за мен ще е доста по-добре, без значение дали има конкуренция или не. Аз самата за себе си съм конкуренция. Отделно, нали, участвам на европейски, световни първенства и много добре знам какво е нивото навън и по този начин се поддържам. Много пъти си казвала, че си страшно самокритична. Има ли някаква опасност това да те превърне в максималист, който да е винаги недоволен от себе си? Ами да, аз съм такъв човек станала. Наистина, всяка една тренировка се изнервям за най-малката грешка и, нали, треньорите ми се карат, че това не е нормално състояние. Постоянно да избухвам в агресия от това, че съм направила някаква грешка. Аз го осъзнавам, но не мога все още да го контролирам. Явно не съм успяла все още емоционално така да израсна, да приемам нещата такива, каквито са. Не знам, трябва да поработя на това, може би лятото, защото наистина през сезона много ми пречи и ме докарва до депресивни състояния, които естествено после ми пречат. И особено в този сезон, като се добавят на удачите, да, мога да си представя какво ти е коствало излизането на световното. Много, да. Наистина постоянно сълзи от гняв, не от съжаление, от гняв, което е още по-страшно. Ако трябва да сме честни, видяхме кадрите зад кулисите преди старта ти за волната програма. Вижда се едно страхотно съсредоточаване. Може ли малко да открехнеш завесата? Какви мисли минават на Александра Фегина в този момент през главата, преди прекрачването и стъпването на леда? Ами, честно казано, много емоции наведнъж и щастие, че ще излезна на такава сцена сред толкова голяма публика, аудитория. Също така и ужас, че трябва, нали, да излезна на леда и да покажа колкото може най-добро представяне. И, нали, това най-много ми пречи, че искам да съм перфектна и да не допусна нито една грешка и това повече ме натоварва. Но естествено си мисля единствено и само за програмата и никакви външни мисли не ми минават. Просто минавам всеки един елемент в главата си. Това също е повод да се работи, както каза ти това лято, върху този аспект на нещата, психологическия. Кое е най-мотивиращото нещо, което твоите треньори и на Андрея Лутай са ти казвали преди изпълнение и след изпълнение? Ами то преди състезание, особено преди да излезнеш, ти е толкова студена главата, че, нали, аз чувам какво ми говори, но след това след няколко секунди вече се изпарява, защото напрежението е огромно, но естествено ми казва: давай, ти можеш, наслади се на изиграването. Най-често вече получавам тази реплика от Андрея Лутай, да се насладя, нали, на изиграването, без значение как минето. Това е много интересно с това да се насладиш на изиграването. Видяхме, че списъка на Шиндлер действително е музика, която е вътре в теб и ти успяваш това да го покажеш. Има ли такава музика, която искаш да интерпретираш на леда, но още не си и съответно това да доведе до едно пълно твое разкриване и пълната наслада, която те карат и треньорите да почувстваш? Най-ми се отдават по-тежките образи, по-тъжните образи, просто защото съм такъв човек, по-обрана, не показвам толкова много емоции извън себе си, а ги държа в себе си и съответно тъгата за мен е най-близка. И то се вижда и в списъкът на Шиндлер, че най-не чувствам тази музика. Така че може би нещо в този стил, отколкото да е нещо ча-ча, латино, абсурд, нали, аз това не се виждам.
Тоест не би се провокирала сама себе си да излезеш от собствената си зона на комфорт. По-скоро на този етап вече не, защото за мен е важно наистина да мога да влизам навсякъде в финала. Спортът е много субективен и съответно ако на съдиите не им се хареса този нов образ, който играе, не ми подхожда, естествено много трудно ще влизам в финалите. Затова е по-редно да залагам на нещо сигурно и на нещо, което усещам. Какъв е най-оригиналният комплимент, който си получавала от свои последователи? Най-оригиналният? Може би ледената кралица. Ти си инфлуенсър вече, това е 100% сигурно, но не си типичен инфлуенсър, който, слава богу, поема и негативни коментари. Усещаш ли някаква промяна в отговорността по принцип? Може би има малка доза по-голяма отговорност, защото повече хора следят за мене, след като социалните мрежи имам повече последователи, но естествено, когато просто излезна на леда, това не го мисля, си мисля за моите си неща и съответно, евентуално може би ме натоварват в процеса, но иначе не бих казала, че е нещо минус. А в личен план не те ли натоварват тези последователи, коментари? Не, между другото, коментарите повечето са много положителни за това, колко съм възпитана, за това как представям България и тренирам в такива по-трудни условия и все пак не се предавам и че съм много трудолюбиво момиче. Така че не бих казала, че имам толкова негативни, по-скоро са положителни и всички ме подкрепят. Ето и затова си различен инфлуенсър. Извън собствените си тренировки работиш с деца. Когато и треньора ми позволява, тъй като наистина натоварването е голямо и ако излизам и на извънредни тренировки с деца, аз се уморявам в повече, но на мен пък ми харесва и малко и така разтоварвам. Това исках да те питам, изкушава ли те това и кое точно е най-изкушаващото? На мен много ми харесва, че много добре знам децата как се усещат и какво изпитват и мога много лесно да им помогна да преминат през това нещо, защото все още съм спортист и знам какво е, пък и смятам, че много добре мога да им помогна във всеки един аспект, дали психологически, дали физически. Има ли любопитни неща, които те питат, въпроси любопитни, които ти задават? Знаейки, че точно ти работиш с тях. По-скоро, може би те изпитват респект към мен и не си позволяват нещо чак такова да ме питат. Поне не ми се е случило до сега. Сега ще направим един малък блиц с молба да отговаряш възможно най-кратко на няколко въпроса. Добре. В часовете преди старт обичаш да се изолираш и се съсредоточаваш дълбоко или по-скоро да си в обстановка, която да не те претоварва с мисли относно старта? По-скоро се изолирам сама. Любим цвят? Лилаво. Но караш жълт автомобил, предишния беше червен. Знаеш ли това, че следващия ще е лила? Може би, да. Може би. Това наистина ще е провокация страхотна. Аз обичам да се отличавам и затова избирам по-ярки цветове, прямо за колите, и са винаги различни. Така че за третата ще ви може да е лилава. Страхотно. Каква музика слушаш в колата? Всякаква. Зависи от настроението. Може да е тъжна, може да е рок, може да е рап. Абсолютно зависи как искам да се настроя. Не те ли изкушава някои от тези музики за леда? Ти каза вече, че имаш собствен амплуа и искаш да излезеш от него. Не, предпочитам да не се наситя на музиката, която ще се използва на леда и затова избягвам и гледам да имам разнообразие. Какво готвиш най-добре? Яйца и нещо сладко. Обичаш ли сладко да хапиш? Много. Смятам, че почти всички спортисти ние без сладко не можем, защото ни трябва и бърза енергия, но просто да е умерено, естествено, да не се прекалява. Има ли друг спорт, който би те изкушил много силно да го пробваш? Тенис. Страхотно. Сега, ако караме по клишето караш кънки, караш кола, караш ски, караш сноуборд, какво друго искаш да караш? Самолет. Да, много пожелавам. Много бих искала да изкарам.
Ако имаш възможност да интервюираш някой световно известен спортист, кой би бил той и какво би било първото нещо, което би го попитала? Спортист? Да. Ти все пак си била на 2 олимпиади, виждала си много титуловани спортисти, не само в зимните спортове, разбира се. Да кажем български спортист Григор Димитров, би го попитала щастлив ли е в периода, в който даже когато и губи, дали усеща мотивация и щастие от това, с което се занимава. Почивката как я предпочиташ, на море или на планина? На море. На море. Пътуваш изключително много по света, самата ти си буквално дете на света. Има ли място, което така да те е впечатлило до сега, че да искаш да се върнеш там, но вече като турист? Да, Япония. Кое точно те привлича в Япония? Цялата им култура и самите хора, колко са добри, отзивчиви, винаги поздравяват. Няма го това напрежение, като бях в Токио, това е огромен град с милиони хора и го нямаше това напрежение, което го има примерно тук в София, нали, където всички казват забързано ежедневие и така нататък. Окей. Кои са най-близките ти приятели в филмното Парзаляне? От чужбина имам 2 приятелки, с които така си общувам по-често. В България Мария Ставрова ми е така най-близка приятелка и бих казала най-добра приятелка.